после ще го мислим. Да. Честито още един път. 24 000 лева от лотария. Дами и господа, време е да превърнем сцената в находище на късметли. Днес имаме рекорден брой печеливши, което означава две неща. Първо, едва ще ги побереме тук, и второ, нарая ще и отмалеят краката от разнасяне на чекове. Докато тя загрява, нека да видим топ късметлията от последните няколко дни. При мен са двама души, които са си спечелили от билета кеш по 20. 250 000 лева. Казвам се Мейнур Осман. Казвам се Гюнай Хабилов. Уча в Русе кинестерапия. Уча индустриален менеджмент. Роден съм 30 юли и точно 30 падна. Радвам се, че при нас се спечели такава огромна сума. Аз му се карах, че взема билетчета. И какво му викаш, бе, ти стига глупости, валя, стига вече. Ето, че наистина сме имали късмет. Пожелавам на всички да вярват в своя късмет. Има още много такива печалби от по 250 000 лева. Кеш по 20. Гюнай Хабилов, град Исперих, 250 000 лева. Честито. Как сте, добре ли сте? Супер! Ани Диамандиева от Варна, 100 000 лева си е спечелила от Златните пирамиди. 2. Йовка Илиева от град Перник, 100 000 лева от Лото Плюс. Благоя Петров от Белово, 100 000 лева от Златната седмица. Айдън Мустафов от село Беловец, 12 месеца по 5 000 лева. Печалба за цял живот. Иво Нотев от Бобов дол, 50 000 лева от Златните пирамиди. 2. Бисерка Янакиева от село Росен, 50 000 лева от Лото Плюс. Весела Дъров от град Девин, 20 004 лева от Лото Спорт. Анна Кулева от град Силистра, 10 000 лева от Лото 6 от 47. Надежда Иванова от град София, 10 000 лева от билета Лото Зодиак. Енчо Биринджиев от село Баните, 10 000 лева от Мега Пакет. Добромир Калчев от град Горна Оряховица. Златната седмица му е донесла 10 000 лева. Реджеп Трампа от град Сърница, 10 000 лева от Мечтания дом. Димитър Петров от град Полски Тръмбеж, 10 000 лева от перфектният подарък. Емил Сухтев от Златоград, 10 000 лева от перфектният подарък. Албена Благоева от Ракитово, 10 000 лева от Бинго Лото. Татяна Радкова от село Левски, 10 000 лева от Задната седмица. Шукран Исмаил от село Божан, 10 000 лева от Лото Зодиак. Диана Начева от град Пловдив, 6 000 лева от големия джакпот. Била е само на едно число от големия джакпот.